Здравейте, отново ви намираме тук в залата на спортен клуб по тенис на маса Марек 76, за да направим нещо като своеобразен отчет за изминалата състезателна година. Да, много се радвам, че ни посещавате пак. Просто искам, както ви обещах в началото на годината, клуба, който почнахме така да се занимаваме по-сериозно с дечица и с абсолютно всички неща, свързани в спортно-състезателната година през миналия сезон. Исках да направя нещата така, че хората, които ни помагат, да бъдат абсолютно информирани за това, какво се върши в този клуб. Да бъдат информирани какво се върши в този клуб, родителите, които ни помагат, също хората, членовете на управителния съвет. Просто това е политиката на клуба, да е абсолютно прозрачно и да се знаят нещата, които се вършат в този клуб, какви средства, какви постижения, какви други неща се случват. Просто съм задължен от моя гледна точка да информирам абсолютно всички. Чест ви прави за това, защото не са много клубовете, които практикуват. Така, може би престоя в Барселона, там така ли беше? По принцип е така. Не само в Барселона, и в Германия трябва да се прави отчет на абсолютно всичките неща, които се случват. Хората са информирани. Най-вече родители, Дупница, като град, трябва да е абсолютно информирана за нещата, които се случват в този клуб, така че мисля, че е редно да се прави това. Това не мога да коментирам за другите клубове. Нашия клуб ще го прави всяка година, независимо какви са резултатите. Отчета винаги ще е в началото и в края на годината. Добре, и сега да започнем. Какво с състезанието и успехите първо? Първо искам да благодаря на родителите за това, че ми гласуваха доверие и че нито едно от децата, които са се записали още от началото на миналата година, не се е отказало, което говори само по себе си, че нещата върват добре. Друго. Тази година беше изключително трудна. Не сме се надявали въобще на успехите, които сме постигнали до момента. Имаме до момента 7 медала, които сме спечелили от международни и републикански турнири. Сезона ни започна през миналата година, подготвителен сезон, още от юли-август, където децата бяха заведени на лагер в Сърбия. Имахме лагер в Сърбия, една седмица в Власина. Това е един вид подготвителен лагер за началото на сезона. Другите неща, които се случиха по време на този лагер, бяха от изключително значение за по-нататъшното развитие на тренировъчния процес, защото там участваха много от националните състезатели за юноши, девойки, младши и старша възраст. Така че това ни беше един трамплин, така да се каже, да си сравниме горе-долу нещата, как ще протечат през състезателната година. Така, с този лагер една седмица, като проведахме, след това решихме да участваме. Видяхме, че нещата върват добре, имат определено ниво децата и решихме да участваме в Испания на един Open, който бившият ми отбор ни покани, пое всички разходи и отидахме в Барселона да участваме на Open Дебик. Само да уточним, че бившият отбор е един от грандовете в тениса на маса. Да, и в момента, те са първи и втори отбор в Испания, Испанската лига, в Примера, както повечето знаят. И така, отидахме в Испания, проведе се турнира, където най-добро представяне е Вертер Стоилов, който влезе в първите 16, което е изключителен успех за нашия състезател. Също аз участвах, влязахме, пак се класирах в първите 16, но местото трябваше да е малко по-напред, защото срещнах полуфиналиста, т.е. финалиста, който игра с Карлос Манчадо. Китаец, просто сега в момента не се сеща как му беше точно името. И това, мал шанс да стигна до финала да играе. Това, в общ смисъл, цялата... Предсезонна подготовка. Предсезонна подготовка, да си има предвид, че там си игра с новите топки, които влизат от тази година сезона, който е от септември. Те са малко по-различни, малко по-големи са, по-твърди, така че ние бяхме малко така изненадани, защото този турнир го правеха с нещата, които тук трябваше да влезат тази година. Те са една година пред нас, както винаги. И това беше един вид пак подготовка за началото на сезона. Календарната година беше много дълга, като се почне от
месец октомври почват с състезателни. Значи от 18-19 октомври започнаха квалификации за влизането в В група. От В1, т.е. квалификации за влизане в В1, където, нали, като нов отбор трябваше да... Почвате от самото начало на ниската лига, нормално. Лига, да. След това... Само да уточним колко тенис клуба има в България, за да придобият така представа общо взето. Значи над 100 клуба са, със сигурност. Над 100 клуба са, мисля, че 115, не мога да кажа точно, но между 100 и 120 някъде там. Тоест трябва да се извърви тези 115 клуба от най-ниското стъпало, тръгват те са в различните категории. В1, В група, Б група, А група и Висша лига. Нали? Както има и ветерани, но те нали, друга категория. Така че от октомври месец до края на месец юли спортния календар не е приключил. Значи сега ни предстои тепърва международен фестивал по тенисна маса, който ще се проведе в Албена другата седмица, от вторник до неделя. Така че нашия клуб също ще участва там. Искам да подчертая и подготовката още не е приключила. Така че сезона ще ни приключи след тази дата. Така, относно състезанията, всички тези мероприятия, където се водеха, всички тези състезания, целта беше единствена да спечели поне един медал или два от всички тези до 15 години, до 18 години, международните турнири. Целта беше точно така, да се спечели минимум един или два медала. Но, пак казвам, не съм си надявал, че клуба ще завърши сезона. Все още не сме завършили, защото предстои международния турнир, но до момента имаме 7 медала. Мога да ви... В пъти преизпълнявате програмата? Еми да, то просто няма как. То нещата се случват. Трябва да... Което е факт, е факт. Значи, затова мога да ви ги прочета. Да. Хората, които ги интересуват, могат да проверят, могат да си сърват нещата. Има федерации. Кои са медалистите сега? Да разберем. Значи, почваме от третия международен турнир Андрус Долбридж Open, който нали, също там може да видите. Нали. Аз участвах и заех първо място. Златен медал за клуба. Доста добре почва. В смисъл почвахме като клуб. След това сребърен медал от международния турнир в Македония, в Куманово, нали, където Вертер Стоилов се класира втори. Всички отличия са тук зад вас, така че да, някои от тях. имат възможност и зрителите сега да видят част от отличията. В Куманово и международния турнир в Албена. Просто някои от тях са, нали, други са от миналите години. Някои от тях са от Барселона, но повечето от медалите са тук. Така че второ място на Вертер Стоилов в Македония е един много голям успех, защото това е все пак международен турнир. И момчето игра много добре и съм страшно доволен, нали, че малко му остана на финала да го спечели, но това е липса на повече опит и повече състезания. Така, след това се проведе декември месец, се проведе в София турнир Млади звезди Спортстар София, където отборно Мартин Петров и Вертер Стоилов заеха трето място, което е пак медал за клуба. След това на държавно отборно първенство мъже двойки станахме вице-шампиони, аз на Иван Иванов и Стоян Поп-Петров, където при мъжете да спечелиш медал в момента конкуренцията е жестока. Да си имах предвид, че все пак не съм на 15 години, така че за мен е изключителен успех това. Трето място на държавно отборно индивидуално първенство Горна Оряховица, където се проведе турнира. Мартин Петров и Вертер Стоилов станаха трети на двойки. Трето място на Мартин Петров на смесени двойки. И така общо медалите стават един златен, 3 сребърни и 3 бронзови медала. Като също участвахме на международен турнир в Панагюрище на Сарел Медет, където Вертер Стоилов се класира от 13 до 16 място. Там просто конкуренцията беше жестока, да. Така, и нещо, което забравих, пропуснах, тази година имахме щастието да си скачим и в горната лига.
с мъжки отбор, където да подчертая играят децата, които играят до 15 години и аз включително им помагам. Така че това е един опит да видим нещата в перспектива, как се правят. Тоест с 15 годишни вие сте вече на третото ниво на... Значи това е V1, ние влизаме в V група. Да, и вече нагоре ще се стараем, може би ще картекираме някой, който да подсили отбора, най-вероятно аз ще играя. Просто тия деца трябва да върват напред. Нормално е, като играят с мъже, да нямат такива големи успехи, както с техните връстници. Затова сме ние, да им помагаме. Така, до влизането в В група, след това останаха. Като краен резултат, Мартин Петров между първите 15, т.е. в първите 8 на България за неговата възраст до 15 години. Това за Марти е постижение, което сме си говорили преди, че стараме да влезе в медалите, ако може следващата година. Така, Вертер Стоилов влезе в първите 16 и отборно Мартин Петров и Вертер Стоилов 8 до 15 години. Да не забравя да подчертая, че същите тези момчета участваха в същия състав, участвахме и до 18 години, където станахме трети на квалификациите. Така че тези неща просто могат да... Така и един друг въпрос. С колко деца започнахте и с колко завършвате сега? Ами ние започнахме общо, като клуб. Да. Като клуб. Ние започнахме като клуб с 5-6 дечица. Сега имаме над 12, но... Това за една година? За една година, но просто самата обстановка, самата зала не ни позволява да вземе повече деца. Тази година ще се постараем да си оправим помещението. Може да сложим още 2 маси, за да не връщаме децата. И което най-не ми се иска, просто да дойдат родители и да ги връщам при положение, че децата имат желание. Но за момента това са ни условията, не мога да си позволя да вкарам 20-30 деца на 2 маси да играят. Тоест искате децата да получават максимални условия, да имат възможност да играят и с маси, на топки? Да дойдат 30 деца и на следващия месец да останат 10, защото никой не им обръща внимание или се отказват, или просто индивидуално трябва да се работи с всеко едно дете. Така че мисля, че нещата се случват тепърва. Това е като политика на клуба. Това е като политика, даже си говорихме с ръководството на клуба. От септември месец, живот и здраве, да успеем да се справим тук с финансовата част на страната, на нещата, да засилим малко децата, които са 5-6 годинки до 7, да направим един подбор на такива деца и тази година най-вероятно това ще наблегнем най-много на тези деца. Не изключвам всички останали, които са в отбора, подготовката ще си върви, но 5, 6 и 7 годишните ще направя всичко възможно, за да привлечем повече дечица. И ще наблегнем тази година. Може би малко по-малко състезания ще участваме, но специално за децата моя отговорност да... Тоест имате дългосрочна стратегия, така да разбирам. Това не е за една година, както могат някои да се досетят. Политиката на клуба е такава, че се стараем всяка година да подобряваме нещата, докато децата не достигнат едно хубаво ниво, за да могат евентуално след години, когато тук не им се предоставят необходимите условия за тренировка и материално-техническа база, просто тези, които желаят да отидат в чужбина, аз съм широко скроен човек, ще им помогна, за да отидат да играят който и да е клуб, без никакви претенции. Така че идеята е тези деца да се развиват, да имат хубаво ниво, високо ниво и след това каквото дойде. Добре, и всички тези неща, сега като успехи, като деца казахме, сега какви цифри като финансиране стои срещу това нещо? Значи като финансиране изцяло на гърба на родителите, на моя гръб, лични средства, на хората, които са в управителния съвет и това. Имахме помощ от общината, като мисля, че 1000 лева беше за новооткрит клуб и това е, до тук свършваме. От Министерството на младежта и спорта нормално не получаваме пари, тъй като трябва да се мине една година, но надяваме се колелото да се завърти, до година да влизат някакви пари в клуба.
Така че благодарности също на някои от хората, които бяха доста загрижени за нас и ни подкрепяха. Хотел Сани Приморско, една голяма част от финансовите неща, нали, ни помагаха те, нали, Бода Стил, но най-вече, нали, Хотел Сани. И просто това е. Друго всичко е от родителите. Така че се надявам другата година нещата да тръгнат, нали, в правилната посока и тези деца да не се ощетяват родителите за сметка на други неща. Това е хубаво и дано има още повече хора и сигурен съм, че тези, които ви помагат, ще продължат, защото се вижда, че имате успехи. Това е пътя. Това хората ги интересува и родителите. Просто отношението, успехите и не толкова другите неща, нали, които са свързани с воденето на клуба, колкото децата да са добре, да върват добре, да се забавляват и най-вече с забавлението да се печелят и медали. Защото все пак спорта не може да си като конска паци и по 24 часа да работиш в залата, защото със сигурност се намери някой китаец, ако ставаше с толкова тренировки, да стои по 24 часа в залата и да стане световен шампион. Но не е точно така. Така че мисля, че сме намерили правилната вакса да вървим. Баланса, най-важен е баланса. Да, баланса. Като в живота, нали така? Точно така. Така че това мога да кажа, нали? Надявам се родителите да са доволни, хората, които ни защитаваха, ни казваха абсолютна подкрепа при каквото и да е начинание. Всичко останало хората ще преценят, нали, докъде сме си свършили работа. Аз мисля, че сме преизпълнили задачите. Планът е преизпълнен. За средства, нали, ме попитахте. Цялата състезателна година някъде ни струваше около 7-8 хиляди лева, нали, грубо сметнато, без ремонта, който сме вложили тук от собствения си джоб, някъде около 2000 лева. Собствен джоб, пак така че за управителен съвет, вие и... Точно, да. Лично аз, нали, Йордан Симов и куп други хора, които с малко или много ни помогнаха да имаме това, което имаме в момента. Нали? Без подкрепата на общината, естествено, това нямаше да се случи. Така че нещата се случиха, както бяхме предвидили, даже и малко отгоре. Добре. Това мога да кажа. Надявам се всички да са доволни, най-вече и децата са доволни, гледам, нали, с успехите. Това е. Просто голяма благодарност на хората, които ни подкрепиха още веднъж, че ни повярваха, че не сме клуб, който е една година и след това, нали, приключва курса. Напротив, първа продължаваме напред и значи, ще ви го кажем и септември месец пак ще се срещнем, за да поставите целите за следващата година. Вдигнахте високо летвата, 7 медала. Значи сега през следващата година трябва да искате повече от 7. Надявам се. Силно се надявам. Тя летвата се дигна от само себе си. Ние, пак казах, нали, нямахме точно това предвид, 7 медала се спечеля тази година. Ние се надяхме на 1-2. И пак казвам, политиката на клуба, това, което сме говорили, е, че трябва да отделим изключително много внимание на децата, които са между 5 и 6 годинки. Така че една част от нещата ще бъдат насочени към тях. Ще имаме доста проблеми, нали, относно ремонта, който ни предстои. Там ще изразходваме много средства. Така че, пак казвам, на състезанията най-вероятно ще участваме до 15, до 18 години и имаме деца, които нали, ще участват и до 12 годишна възраст. Така, това е една категория плюс. Не знам как ще се справим финансово, но... Ние ще следим за така, да видим как един млад клуб, много сформиран, може да развие деца, да влезе в по-горна група, да създаде база. Ползвате ли ноу-хауто на Барселона? Или? Значи, това е малко такъв въпрос, дали го ползваме или не, но мисля, че опитваме се да го ползваме. Защото няма по-хубаво нещо от това. На миналото интервю ви се очудих как толкова години да сте в Испания, да играете на високо ниво в Барселона и да се върнете след това в България. Но пък е хубаво, когато хора като вас се връщат и могат да приложат това, което са видяли и научили. Там доста от нещата ги научих там, което е в интерес на истината. Преди това в Германия, като играхме, и там имаше доста неща, които за нас бяха нови. Не говорим за умения в тениса, като организация. Като организация. Просто тук не виждам такава организация да се прави някъде.
Явно и финансовото състояние на клуба беше огромно. Разполагахме с бюджет, който около 1 милион евро разполагаха, нали, президента и, нали, клуба като цяло, така че ни беше интересно да видя, специално на мен ми беше интересно да видя как тия пари се разпределят за подготовка, за състезатели, но един добър менеджмент и менеджер на клуба се справяше чудесно, Жоан Косо се казваше. Нали, от него съм научил доста неща от, нали, по принцип организацията на клуба и всички тия неща, които движат един клуб. Крайно време наистина да взимаме опит от западните клубове във всеки един спорт, защото там хората се учили и разбират какво правят. Точно така, там няма човек, който да работи нещо друго извън това, което е учил. Просто за да водиш един отбор, който е в Суперлигата, ти трябва да си завършил. Ти имаш това образование. И там има и спортен менеджмент и всички тези, които се занимават с управлението на един клуб, това учат. Точно това е, че всеки си знае местото и си върши неговата работа, без да се съобразява с това, какво върши другия до него. Така че всеки си гледа собствената паница и нещата се получават. 10 човека водеха този клуб и стигнахме втори в Европа. Вице-шампиони на Европа са жените, така че нещата там се случват и според резултатите и финансовите постъпления в клуба бяха огромни. И от Международната федерация, и от провинция Барселона, и от общината там. Просто говорим за космически цифри, които за тениса маса са си доста сериозни постъпления в сравнение с нас. Добре, пожелавам успех на последното състезание и след него така едно разпускане през лятото. Разпускане ще има най-много една седмица, не повече. Трябва да се готвим за новия сезон. Разпускане няма да има в никакъв случай. Ще организираме най-вероятно лагер на децата. Всички, които се труиха през цялата година, ще им направим един лагер. Още не сме уточнили къде ще е, но те го заслужават децата, така че ще направим за тях нещо малко по-различно и по-забавно. Добре. Благодаря. И аз благодаря. Надявам се, нали, да се срещнем пак за началото на сезона, да видим целите, задачи и как ще вървят нещата нататък. Още веднъж благодаря на родителите за подкрепата, на клуба, просто на всички, които ни подаваха ръка в много труден момент, защото първата година е най-трудна.